Днес ще покажем ни габиони, които правим за наш клиент от София. Те са за подпорна стена. Размера им е височина 100, дължина 200 и ширина 50. Сглобени са с скоби, като в горната част от предната и от страниците оставяме спирали, за да може клиента да ги махне, отвори, напълни, затвори самия габион. Спиралите се хванат само с фински опашки, за да не падат при транспорт. Габиона е с наредени обтегачи. Когато е сглобен с скоби, мога да ги поставя предварително и да ги стисна да не изпадат при транспорт. Самото съединяване на габионите сега ще покажа. Друго да обясна за самия габион. Фи 4 мм е дебелина на паното, като отвора е 10 на 5 см. Може би най-масово ползван и цена-качество най-добрия вариант на самите подпорни габиони. Реалната ширина след пълнене, той се води 50 самия габион, но реалната ширина ще е 52 см, тъй като скобите отдават по един от двете страни. Самото поставяне на габионите, самия габион трябва да легне на подравнен терен. Може да има фундамент от бетон, но масово се слагат директно върху земята, подравнява се грубо и най-лесно с някакъв дребен филц да се доподравни. След самото поставяне може да се доподравни. В смисъл, самия габион като се постави, се вижда къде иска още малко да се нахвърля и примерно там има една дупка. Просто отгоре с някаква кофа или нещо се изсипва и така се доподравнява. Сега ще покажа как се съединяват двата габиона. В зависимост от сглобяването се съединяват по различен начин. В случая са ни сглобени с скоби. Доближават се един до друг. Вариант 1 е просто се привързват с тел на няколко места, но ние ползваме спирали. Става най-лесно и най-здраво. Просто се доближават двата габиона и спиралата си ги хваща от всякъде. Става здраво, тъй като спиралата минава през навсякъде и ги свързва добре. Просто трябва да са доближени един до друг хубаво, тъй като вече дават и повече детайли за хващане. Това е вариант, който е лесен. По принцип, когато се съединяват два габиона, може да отпадат детайли. В случая може да отпадне едната страница, тъй като стават две една до друга. Няма смисъл. Може и да се икономиса, но тогава пък не може да е предварително сглобен самия габион. Главно там е когато ги сглобяваме с спирали. Сега ще свържа и от другата страна. Реално това е задната страна, просто се отваря, пълни се отпред и се затваря зад. Елементарно е. В принцип това е най-лесният вариант, всичко да си е отделно сглобено. Когато е сглобено с скоби, самия габион си седи по-стегнат, докато примерно с спирали малко играе самия габион мърда наляво надясно. Там вече не мога да наредим и обтегачите предварително, тъй като шава самия габион.
и ще изпадат дори да са стиснати. Сега според това как ще го пълни клиента, в случая клиента ще ги пълни на ръка и с това сме ги наредили всички. Ако се пълни примерно с бобкат, при изсипване тези горните ще се нарушат. Тогава обикновено се нарежда само един ред или може и два реда. Пълни са до някакво ниво, после се нарежда горния, за да не се нараняват самите обтегачи. И така, спазено ли е всичко като разстояние на обтегачите, самия габион няма какво да стане с него, няма как да се раздуе, колкото и дебели пана да се слагат, няма ли обтегач през определено разстояние, той се раздува. Редат се различните пана, в смисъл като дебелина, самите обтегачи се редат през различно разстояние. Примерно моята ограда е с фит 3 направена, там обтегачите се редат по-нагъсто, тъй като самите пана са по-слаби. В случая всеки има наредени по 3 реда по 6-18 броя на габион, като на първия и последния трябва да се сложи на тази страница, просто слагат по диагонал, но това вече клиентът ще си ги сложи, тъй като не знам кой ще е първи, кой последен, тъй като има и други размери с 70 ширина. И общо взето е това. По принцип, след като се напълни, може тук едната спирала да се махне, просто с една спирала да се хванат и двата капака. Няма смисъл да е така. И това е.